Здравейте! Това е първото видео от нашата поредица, в което ще си говорим за бижутата, които ние произвеждаме и генерално каква е стойността, която бижутата дават на техния собственик отвъд скъпоценния материал, от който са направени. Сигурен съм, че всеки един от вас познава поне един човек, който има скъпи бижута, кара скъпа кола, носи маркови дрехи и генерално води един така доста висок стандарт на живот. Истината е, че в нито един момент тези материални блага те не са необходимо за този човек. Тоест той може и без тях. Но пък от друга страна, какво го кара той да си купува тези неща и всъщност да купува нещо, което е няколко пъти по-скъпо от друга алтернатива на това нещо, което би му свършило същата работа? Първата причина, която вече сте видяли от заглавието, е статус. Излишно е да казвам, че хората, които карат скъпи коли, носят маркови дрехи, скъпи часовници, скъпи бижута и така нататък, привличат доста повече вниманието на околните. Втората причина, поради която хората купуват скъпи бижута, обикновено обвързана с някакъв специален повод. Било то кръщене, сватба, завършване на училище, университет и така нататък, тъй като по този начин, подарявайки нещо толкова скъпо, се подчертава важността на съответния повод. Определено, ако дадем пример с подаряването на първа кола, на първи автомобил от баща към неговия син, колата, макар и да не е някакъв висок клас кола, тя си е скъп подарък и определено не се подарява всеки ден. Третата причина, поради която хората си купуват скъпи бижута и генерално скъпи аксесуари, идва с гаранцията за качество. Обикновено, когато влезем в един магазин и имаме няколко алтернативи на един и същи продукт, обикновено този, който е най-скъп, всъщност той идва и с най-много екстри, с най-високо качество и така нататък. И има хора, които плащат за това нещо. Тоест те не разбират толкова от съответния продукт, който си купуват, но те знаят, че искат най-доброто. И могат да си гарантират, че ще имат най-доброто, плащайки най-високата цена. Това бяха трите причини, поради които хората са склонни да дават повече пари за определени материални блага, включително и бижута. Ако вие сте човек, който има интерес към качествени златни и сребърни бижута, както готови, така и персонално изготвени за вас, може да се свържете с нас на имейла по-долу. Също така, ако имате интерес, може да ни последвате в нашата Facebook страница, да следите нещата, които качваме и съответно, ако проявявате интерес, може да си поръчате.